Кои са най-големите звезди на България днес? Във вашата класация това са 3 жени. Първата е Николета Лозанова. Вторите 2 са нашите бабички джуджета от село Ресилово. Един ден ми се обажда Николета и поиска да се срещне с бабите джуджета. Поставих условие да снимаме срещата. Ники много харесва бабите, предполага се, защото тя е красавицата, а те са звяра от приказката. Или обратното. С нас дойде и обявение за най-голям бандит в тази държава, нашия приятел Ванко Едно. Още преди да влезем в селото на Николета и се случи първото кънтри приключение, тя подкара каруца, което доста и отиваше. На нея всичко и отива. Когато Николета Лозанова вижда тези прекрасни персонажи, нашите бабички, си помисля, че е хубаво среща с тях, така ли е? Да. И какво ще им кажем сега? Отиваме при тях на гости. Това е твоя идея. Да. Какво им носиш първо? Много неща им нося. Много са сладки и двете, за това, че от много време исках така да ги посетя. Сега за мен е огромно удоволствие. Специални подаръци от Италия си им донесла. Да. Карти за глава, сега ще ги видиш. Сега предупреждавам ви, че може да ни изгонят в началото да са малко груби към нас. После ви предупреждавам, че може да завали. Ако завали, означава, че прекрасната Николета, както и ти, чистия и светлия, ще трябва да влезем вътре в тяхната къща. Аз нямам търпение, аз да им легна на леглото. Да, аз съм готова на всичко, само да ги гушна. Николета, аз ми вика. Искаш да ги гушнеш? Да, и да ги цункам, толкова са сладки. Николета от 2 седмици ми говори как иска да ги превръща човек. Сериозно такива. Мен много са готини двете. Тя и харесва наистина. Разбираш ли какво е това? Това ще бъде среща на два свята. Ти си съвършената, най-известната в тази държава, а те са мъничките, които са забравени от всякъде и само Карбовски им обръща внимание. И Николета, и аз. И ти. Да, и ти. И ние им обръщаме внимание. Знаеш каква ни е целта? Искам да ги заведеш в един мол. Ако това успееш, ще направя 5 серии за това. Значи, бабите с тебе в мол, това ще бъде мега яка серия, разбираш? Добре, що да се чака да се кача. Я, върни се, върни. Върни се. Иска да се повози на каруцата, ще я повозите ли? Да. Супер. Айде, качвай се. Не, вънка от каруцата. Стой внимателно да се качи. Да не чупиме нещо момичето. Нима не правиш пенса за това седмица. Къде да седна? Къде да седнеш? Седни го. Я отпред да я фанеш хубаво. Как ще тичам с нея, да? Супер, може ли да? Аз знам как. Айде, чао! Айде, чао! Давай, Марко! Викам, не е като Ферарито и Ламборджини. Абе, я това съм доволна. Искате ли тази жена да си я вземете за булка? Кажете ме, момчета, какво се плашите се нещо? Харесва ли ви за булка? Харесва е, момчето Ергени тук. Кой е Ерген? Е, това тук. Това е малкият? Шофьор, да. Шофьор. След това първо кънтри приключение стигнахме до къщичката на бабите джуджета. Знаете от нашия филм, че в къщичката кокошките живеят вътре заедно с хората. При срещата се случиха две неща. Спонтанно приятелство между бабите и Николета и голям проблем за операторите в теснотията на коптора. Затова днес ви предлагам филм фрагмент с участието на Николета Лозанова, Кака Лилияна, Кака Василка и Ванко Едно. Лело! Лело, Василке! Василке! Лиляна! Василке! Ето е, бе! Къде? Како, Василке, как си, бе? Идваме специално на гости при тебе. Айде! Айде, отвори да те видим. Колко е яка! Моля! Как си? Виж, Марти! Здравей! Его, Пак ли си ми как си, сърдита? какво правиш? Здрасти, бабче!
Водиме ти приятели. Те искаха да ви видят. Че не видят, абе, я. Забранено е, значи да не дойдете вече. Що? Защо? Ние сме ти приятели, сега ще видиш, бе. Айде, рад. Айде, влизаме, пък ще говорим сега. Айде, рад. Айде, рад. Вътре ли? Вътре. Тук ли? Бабо. Бабо, яра, бабо. Къде е сестрата? Айде, вътре. Да, вътре сигурно. Моля. Мерси. Моля, ма чакай да минем. Да отворим. Водим гости. О, Лилянки, как си? Добре. А какво ни дай? Ти ме Здрасти. Иван се казвам аз. добре, добре. Здрасти, Николета. Как си? Не съм добре, ногата ме боли. Какво те боли? Ногата! Крака. Краката. Еми седни малко да е. Сега, довел съм ви тези приятели да се запознаете с тях. Те много искат да се запознаят с вас, носят ви и подаръци и знам какво ще ми кажеш, нали? Просто те са много известни в София. Тя ги дават по телевизията. Разбираш ли ме? Да. И затова искаха да се запознаят с вас, защото и вие сте вече много известни в София. Разбираш ли? И вас ви дават по телевизията. Обещава дрова. Обещава пари да пратят. Кой? Суролинти. Байчето. Кой ви Те обеща? то байче. Пак аз съм вече. Марто. Аз ви оставих толкова пари на вас. Добре, какво искате? Байче, Ама нема. кажи какво искате? Ето, аз ги вода, те ще дадат. Какво искам? Сакам парите на ногата. Ние за това идваме. За какво да ви помогнем? Какво искате? От какво имате нужда? От какво е баща? Дървата ни помогнете. Добре, Не. А дърва. вие нищо. Ама сега идва лятото дърва, за какво са ви? То е топло вече. Слушай сега, слушай. Това е на дърва. Ние котло нямаме. Ай си готвите на това. На Печка това, на това, нямаме. всичко на това. Печка на котло ни нямаме. Котло нямаме. Телевизор нямаме. Радио нямаме. Те гледай. Гледай колегата Дордал. Ти сега не се оплаквай, ами кажи какво искаш да ти дадат. От каквото имаме нужда. от Ето, те каквото са имате много нужда. богати, тия двамата. Имаме нужда, дървай. Ай, ти си бил богат. Не съм бил богат аз. Не. Аз... Само снимай. Каза ми един човек. Един човек ти каза, че аз съм богат. Наш комчия. Богата се прави на беден, така ли? Да. Сега трябва да прекратим разговора за пари. Кажи колко пари искаш. До 3000. Миналия път бяха 2000. До 3000 ми дай и аз ще Миналия отрубя. път беше 1000 И лева. какво ще правиш с тези пари? Яля, разтурена е. Направо да Е, добре. Яля, Работа трябва ще ги даде. погледнете. Тя да погледна, виж. В стар шкаф има да... Задите. И добре, и с парите ще си оправите тук къщата. Ти си оправиме касата, ти си оправиме Ако клекне, там ако клекне, ще бъде най-добре. Кой ще оправи? Че най-бе някой. И аз сега вижте какви подаръци ви носи Николет. Николет, седни и тогава ги дай. Пред себе си ги служи. Седни. Какви подаръци ви носи сега Николета? Това е от Италия, от Милано. Николета се прибира от Италия и носи специални подаръци. Харесва ли ти? За главата, давай, Тя сложи Славе. да те видим. Сложи. Ето за тебе. Дете, майка. Ма ти каква дълга коса имаш, супер. Да. А кой ти плети Она плитката? бе за подлага. Що Но отряза? тя я реше. Кой ти реже? Ти сама? Ето, Не. ти не искаш ли? Бе, сложи да виж, може ти хареса бе човек. Не. Що бе, папче? Виж, това е хубаво. Не. Да, виж сега Василка как ще стои. Василки, чакай обратно. Обратно. Чакай само. Чакай една секунда. Шареното отгоре. Ето, така. О, майко мила, майко. Сега виж. Като Блейк. Като Блаинк. Така. Айде. Лиляна, готина е тая кърпа. Ти, за какво не я харесваш? Та по кота ми дава. Аз две Айде, различни. вземи я. Добре, вземи тая, ти ще Вземи да... тази. Чакай, Ники, чакай. Вземи я. Тая е за Лиляна, другата тя е същата, Тя само че друг хубава, свят. виж. Лиляна, Има ето ти на да. жилетката. Ето. Айде, служете си ги, де. Това е. Ето, служи тая. Ай, там те има. И това е ще ми. Та обратно, чакай, ето така. Ай, сега само си я върши. И ти вика тия таблинки. Сложи да те видим, бе. Не. Виж Василка сега как и стои готино. Я гледай. Виж я. И двете на Василка. Ти си много отчаяна от живота.
Отчаяно ногата ме боли. Абе, боле крака, разбираш ли, боле крака. Трудно е. Аз ти Трудно е, ние превеждам. каквото можеш ще помогнем. И я пътих. Като На нея беше ногата те, таква тук. Подълай се крака, аз А ти сега превеждам. да се разбира. Бомбони и шоколади искате А ли? сега как са краката? Добре ли сте? А я не мога. А я казвам втори месец. Айде по един шоколад. и аз си знам какво е. Шоколади, И бомбони. аз си знам. Пребери си ги там. Оно, като гледа една топка, Да ти ги отворя ли? толкова така. Да ги пробваш. И хайде те тук. Чакайте малко са. Аз ще водя разговора, защото вие сте много объркани. Николета, ти каза, че искаш да я гушнеш. Верно ли искаш да я гушнеш? Да. Ами гушни я сега е момента. Тя иска да си направи И да снимка цуцам. с тебе. Виж ли каква е? Я пък, Ще станете ли Много приятелки е сега? миличка, да. Вие си ги преседнах. Преседна ли ти? И я ги преседнах. Посрещна. Посрещна ги, да, посрещна ги. Да. Ще станете ли приятелки, викам? Води да не станеме. Ама тя живее в града, трябва да си ходите на гости, ти да Ще ми ходиш на дойдеш гости. ли, ще ми дойдеш ли в града на Къде гости? си? Аз ще взема с колата и ще отидем на гости в нас. Ти ме посрещна, искам да дойдеш в нас, аз да те посрещна. Еле, майко. Ще дойдеш ли? И после ще докарам пак тук. Ама ще водим и бабата. И бабата, заедно. Ти трябва да я навиеш. Тя виж как се дърпа. Слушай си Ще я там. навиеш ли? Там отида в болницата. Не мога да се обърнем. Не мога. Питай я как живее тя, питай я как живее. Колко пари изкарва я, питай. Питай я. Знам, тежко ми е наистина много ви. Виж какво ме кара да те питам. Колко пари изкарваш? Кой те кара? Я го питай той колко изкарва. Ама ни каза, че дека той е бил пун пари. Какво е бил спълен с Пълен с пари. Пун пари бил. Пълен, да. Пълен. Кой ти го каза това? Комшията? Тук комшият. Еми, И он е зет. Тия питай какво работи тя. Питай какво работи. Много си права тук. аз съм... Какво работиш? Ми, бабо, снимам се. Аз съм фотомодел. Така ли? Да. Те и я. Ванка. И ти си фотомодел. Еми Може да. да направим една фотосесия двете. Значи тя иска да се снима заедно с тебе. Те. Ама Не му отиде на погребение. Елите. Ето, виж, ай там, ела тук. Айде, вънка ще спря да бъде. Ела, бабче. Ей, така, виж. Айде. Те, бабте. Бабче, ти на колко години си? 77. Ти си млада още, бе. Млада си. а ти на колко си, Ники? Аз съм на 24. Браво. Млада съм, нали? Я да излезем заедно. Вие стойте тук, сега и си говорете, а ние ще излезем навън. Айде сега да опитаме така, защото иначе всички викат едновременно. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. Вижте сега, ще станете приятелки явно, а? А? Защо си толкова добра към нея? Тя пари не ти е дала, аз ти давам пари. Ето и ти си приятел, какво? Който ти дава пари, той ти е приятел, а? Да. Ама защо така мислиш? Помниш ли твоята младост, Лелю Василке? Помниш ли твоята младост? Какво е това? Отдавна съм била млада и сега съм стара. Разкажи ми, като си била млада. Като пуснем радиото имаше една точка, Радиоточка. толкова така. Да. И като се играят, като да свират, като запоят. И я викам така. И какво викаш? Супер, танцувало е. Я покажи пак. Какво сега правиш, не, какво че- правиш? Как танцуваш? Сега викам така. Браво. Баба Василки. Сега не мога. Сега не можеш. Сега не мога. А сега, и сега пак се танцува така. Много народ дължая и се съм дерачила и се обещава. Тия се дължая, че донесеме един транзистор, тето го така. Транзистор ли искаш, бе? Все едно, А телевизор не искаш ли? не, няма къде. Или видеоколдията каква е. А транзистор се го чакате така един пламер и Ще слушаш музика.
Добре, другия път ще донеса. Еле, Василке, харесва ли ти как е облечена тя? Как е облечена тя? Харесва ли ти? И аз съм самодлив човек. Срамежлив си? Самодлив. Саможив? Самодив? Ти каза самодив. И аз съм самодлива. Срамежлива. Студено ми се. Студено е, да. Освен като пече жегата, Да. Ма сега идва лято. тогава вече съм... Аз те питам, тя как е облечена? Тя добре ли е облечена? Тая е гола. Защо е гола? На един потник. На един потник. Виж какви хубави гърди има. Има. Ама те са изкуствени. Ако. Виж как е? Ти сте една много модерна за секунди, бе. Миналия път говореше как са били разголвали жените, как им се виждало всичко. Сега не я критикуваш въобще. Защото ми е приятелка. Това е срамота да го кажем тук при мъжете. Аха, да. Ти ще го кажеш на самет. Да. На самет. Има едни... Айде да го наказувам. Айде, кажи го. Кажи, Има айде, какви. аз сещам се какво ще кажеш. Кажи. Гърдите ли? Какво? Как се казва? Има едни по-големи боски. По-големи боски. Не е ли по-добре да се облече малко повече? Но не е млада, не ходи така. Браво, така. бабче, Демократично. Я там на нойните години. И ти ще ходиш така, нали? Че се зобачи на гащи. На гасти. Ти знаеш ли, че тя е най-много я обсъждат нея и нейното гадже, най-много говорят за нея. Говорят, клюки пускат непрекъснато. Тия клюки са лоши. Лоши са, Лоши да. са, бабче. Лоши са. Да. Тая теква, ония такова, А ти какво ще ме посъветваш? Какво да направя да спрат да говорят глупости за мене? Какво е това? Да им пратя една целувка, а? Да не им обръщам внимание, нали? Да. Така трябва, аз така правя. И една пътка майчина. Бабче, и кокошки имате? Колко кокошки? Имаме 4 големи и 2 джинджета и 2 пилета машки. Вижте си влизат вътре направо. Къде снасят яйца? Къде намерят? Ти намираш ли ги после? Как ги намираш яйца? Като съм манинка, Се мушиш навсякъде. Пробваш се. Като мишка и дупка. Питай как живее. Тя не живее само в България. Тя живее на друго място. Питай. Това си едно не работа, ли е така? Да. Това си е моя работа. Ако е момляче, къде сага там, че иде. Ако е момиче. Ако е женята, ще вика така. Аха. Тя си има гадже футболист. Ще има, Ще има, нали? ще има. Ама много да не се лади по тая работа. Защо? Що бе, бабче? Не, Да не се влюбвам, викаш. Ама аз съм много влюбена. не. Да не се влюбвам ли? Ако е пияница, Пияница. да къти го. Кърце го. Ако е леко разпияш, Как? то разпияш. Разпияш. Уруспия да е. Уруспияш. Да ходи по жени. Наше ще е това. Да не иде по чужди жени. О, бабче, колко си права, ако знаеш. Ама повечето жени при нас са станали предмети. Мъжете им изневеряват, те пак седат. Айде, кажи ми, какво е това? Ти си гледа справил. Ама да не е пияница. Няма Да аз. не е биткаджия. Да не е биткаджия, да. Я ти казах, Какъв трябва да е? Какъв трябва да е? Какъв трябва да е? трябва да е кроток. Кротък. Кроток. И? Да не е биткаджия. Да. И да пине чашка рекия, не ga пине. Ама бабче, аз ги знаеш как ги окрутявам. Как ги окрутяваш? Това е много интересно. Знаеш ли? Как ги окрутяваш? Аз ги окрутявам. Как? И аз знам какво. Какво? Лесно. Кажи ми как. Ти как ги окрутяваш? Едно време как си ги окрутявала мъжете? Много лесно. Кажи как да? Фани ги отдолу за мътите, да въднат тук. Ти си... Ама така. Трябва да слушат, нали? Но не ме слуша. Бабче, ти някога била ли си влюбена? Не. Ти пък не. Не.
Не ми трябва. Как не ти трябва? Това е най-хубавото нещо. Я ти казах. Какво? Това не отдоле стизи глава. Ама той може да си ме слуша, какво да го хващам? Той ме слуша. Слуша, ама доста не слуша. Нали? Когато не слуша, аз знам как. Ма обясни защо любовта не е хубава работа. Защо не е хубава? Защо не е хубаво да се влюбвам? Според тебе. Според мен е. Аз съм младо момиче, трябва да се влюбя. Женят се, ама се разженива. Разженват. Верно е. Така. Идат, има едно дете, па не се решат. Па кой на там, кой на онам. Па взима развод. Той вика нечем я. Он вика и я го нечем. И за това е така. То по тази лойка да е цял живот сами да живеем, а? Тя сама си живее. Ти сама си живея цял живот, нали? Оте да не живее. От ти трябва мъж. Ти мъчите. Звезди срещат звезди. Това може да се случи само в Отечествен фронт. Два свята като слънце и дъжд, като небето и земята, като лукса и махалата. След малко съветите на чужето Василка към красавицата Николета как да се справя с мъжете. Историята продължава на чаша ракия, както си му е редно, пресилово, но след рекламите, когато Отечествен фронт продължи. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. Това е уникалният проект на Отечествен фронт "Звезди срещат звезди". Николета Лозанова в село Ресилово в къщата на бабите джуджета. Няма такъв филм. Ванко 1 вади пачка пари и купува ракия за бабичките, които всички зрители обожават.